Здравейте, аз съм Петко Желязов, а това е рубриката The Facts. А днес ще ви разкажем една истинска приказка за любов, завист и омраза. Главните ни герои са червените карифени кърлижи. Магически малки същества, приличащи до суш на карифени таборетки или мъфини с кръчка. Обаче не видът им е най-впечатляващото нещо. А фактът, че мъжките изпълняват ритуали за охажване, които могат да засенчат всеки Дон Жуан и да трогнат дори най-големия циник. Съмнявате се? Нека променим мнението ви с малко факти. Когато мъжкият червен карифен кърлеш реши, че е време да се задуми, той не разчита на съблазняващи фрази от типа на «Здрасти, какво правиш?», нито пък се представя за нещо, което не е. Вместо това започва неуморна работа по трансформирането на ергенската си барлога в това, което ентомолозите наричат «градина на любовта», а именно Изграждането на интригуващи структури от пръчки и листа, залепени и укрепени с огромни количества сперма. Когато завърши тази стъпка, за избранницата си, ухажорът буквално постила и килим от коприна, който да отведе до входа на новопостроения дворец. След това застава търпеливо, чакайки своята избранница пред дверите на новия им дом. В момента в който наблизо мине женска, мъжкият започва да привлича вниманието и с танци отдалеч. Ако женската остане достатъчно впечатлена от танцувалните му умения, тя сама поема с него покопринения път към спермения дворец. И ако това отговаря на високите и стандарти, тя влиза, настанява се на някои от сперматофорите, или това е капсулка от сперма и хранителни вещества, забременява и ритуалът е завършен. Не винаги обаче щастливият край идва толкова бързо и лесно, особено ако друг мъжки представител на веда забележи пръв любовната градина на своя съперник в любовта. Когато това се случи, той най-често унищожава пътеката към чуждата градина, разрушава структурите от сперма и трева и завършва акта си на завист и омраза, като еакулира върху останките. Ако искате по-често да ви представим подобни незабравими факти, следете ни в социалните мрежи, подкрепете нашата дейност в Patreon и се абонирайте към този канал.